Феталната морфология правя на кога? На 7 май. 7 май. Да, да, да. Казаха ни, че много късно сме дошли, трябвало в петия месец да се направи, нищо не се е виждало, при цялото време нищо не ни обясниха. Значи най-добрият вариант за фетална морфология, това е 18-21 гестационна седмица. Това е срока, 5-ти лунарен месец. Да, и идеята на тази фетална морфология е да се видят неща, които не биха могли да бъдат видени на 2D ехогра, каквито са повечето от нашите в кабинетите. А това са лицеви аномалии. На бебенство, заради това, че на 3D се вижда кожата, външен вид и така нататък, може да се огледа хубаво лице, докато ние виждаме костна структура на лицето, само на 2D ехограф. И най-вече да се оцени сърце. Ще видим какво е направено. Общо заето всичко е видяно, всичко както трябва, изключая кръчетата. Заради позицията, заради големината. Вече позицията е променена, така че няма как да се види това нещо. Там се търси ъгъла между бедрица и стъпало, за да се търсят някакви аномалии. Добре, мина всичко е наред. Запълно убедиха ли ви на морфологията? Да, казаха ми, че са си вече. Преди няколко дена една позната разправиш, че на едно бебе гледали го. Било момиче-момиче и когато го измили. Да, момиче. Си казвам, че не е една от най-големите момичета. Че се виждате? Мхм, това е ребра. Да, ребърца има. Гръбначен стълб надолу. Да, ръцете на сега нагоре. Нагоре са, да. Двете бъбречета, ето ми тука и тука. Пикочен мехур. И това е влагалище. Категорично абсолютно. Тата да се обвени. Като го изнем, ще ви. Да. Мехайката на татко. Е, другия път е нормално. Да, на малко момчето следващия път, точно така. Вието кажа тялото, видите колко е голяма главата. Да, да. И на тази база казвате колко е килограма или не? Спрямо големината, диаметър и обиколка на главичка, обиколка на коремче и дължина на кръче, компютър изчислява горе-долу какво е теглото към момента. Ето ни го нашето тегло. Килограма 862 грама. Yeah. 62 и 3. Mm-hmm. Да, значи ние да път бяха 68. Mm-hmm. Веднъж ги качих. А от самото начало на бременността до тук са колко килограма плюс? От самото начало там беше сложно, понеже аз доста отслабна. В началото на бременността? Да, стигна до 57 килограма. В принцип нормалните са ми 65 и така си върват. Добре. Така че мисля, че всичко е нормално. Че е хубаво, тъй като тя няма такива оплакни. Преди е имало, обаче както време на чук на дърво няма такива работа. Въпросът е, че доктора каза консултации с наблюдаващи. Да. Още не сме стигнали до наблюдаващи, защото вие сте първа вчера да му доктор. Така, да говорим ли с... Значи, това е... има изключително отношение към раждането. Не към бременността, към раждането. Да.
Заради това след излизане по майчество трябва, то при всички положения ще бъде направен гинекологичен преглед, който да оцени външни полови органи, да се види дали има активна инфекция или не. И това, което би могло да бъде направено, изследване за антитела, варицела зостър антитела, за да се види дали има изобщо такива. Значи някога във времето, като сте била в контакт и сте имала такава инфекция, би трябвало да има антитела, но те трябва да са ниски като стойности. Така че това нещо трябва да се види. Ако има активна инфекция към момента на раждането, не може да се направи вагинално раждане. Да. Той това обясни, да, че по принцип трябва задължително сега и аз да направя един курс на лечение със същия препарат. Да, но противовирусно лекарство не е добре да пиете на фона на бременността. Да, и това като няма... беше консултацията, да, всъщност, да, да обясни, че не е чак толкова, нали... Не. Но все пак... На фона на бременността, да, противовирусно лекарство не. Да. Като казахте за антитела, поне се разговорих с колежката, защото пак е от кръвната група е същата. Да. В смисъл, като при нея имаше и те са били там някакви инжекции. И те инжекции, въобще, като отиваме в майчин дом, те ще ми обяснат как са. Как да си вземете? Да. Значи принципно родилните домове осигуряват. Освен във времето, когато примерно, знаете, че ние сме зависими от плащанията на здравна каса, да, така че ако имат някакъв проблем с лимитите към момента на раждането, те ще ви кажат тогава да се вземе ампула. Да, да. В момента, за съжаление, има само от немските ампули. Казвам за съжаление, като ваксина е изключително добра, като цена е доста висока. Имахме наше производство българско. Каква цена е? 170 лева ампула. Да, значи 200 лева. Да. Горе, долу, долу, за това ще 150. Аз за фолиевата киселина и желязото продължавам ли да ги пия до края на бременността? Нови изследвания, кръвни имате ли? Другата седмица. До тогава правите, нека като излезе кръвните изследвания, да, ще се види какво е положението, дали има нужда да се коригира. Не очаквам в края на бременността хемоглобина да стигне до нормални стойности, независимо от лечението. Очакваме да е близко до референтните стойности, така че най-вероятно ще трябва да се продължи, но вече кръвните изследвания ще покажат каква доза и за каква продължително ще бъде. И много внимавайте вече, понеже наближаваме към края, контакта с инфекциозни болести. Това е проблем по време на бременността, за цялата бременност, да, реално. Но най-опасно за нас е първите 3 месеца и времето около раждането. Те 45 дни около раждането, имайки предвид, че става въпрос за пролетен сезон и общо взето е пик на такива, на шарки, на такива неща, така че... Но поне варицела съм минала, това е, да, хубавото. Да. Няма осложнение после. Да, но ето сега има пациентка, която боледувала варицела на 6 годишна възраст. В момента е на 29, момичето с херпес зостър. Хубаво, че сме такъв етап на бременността, че не е проблем за самата бременност, но изключително неприятно. Нали? Човек, ако може да си го спести, е редно да го направи. Добре. И така. Ще барикадирам в нас. Не. Излизайте навън, разбира се. Въпросът е, че е много близки контакти с деца главно. Да, с това си бях качила в автобуса и едно дете беше цялото така в шарка. Да. И, нали, майка му не направи нищо за това да се мръдне малко. Значи, да не говорим, че когато човек в шарка, знаете, слагат такива табели на вратата, карантина, което означава, че не излиза навън. Да. Стои вътре и контакт е само с семейството. А тук е вече... Тогава изтръпнах направо. Да, тук е друга работа, нали, ние българите, колко сме отговорни към останалите, защото общо заето сме отговорни май само към себе си, не и към себе си даже не толкова. Не се постоянно се ядосвам, че нали, хората като са болни трябва да седат вкъщи, а не да разнасят заразата навън. Да. Но явно... Ами да, за съжаление, за съжаление така, не случайно имаме пик на варицела, имаме пикове на херпес зостър, туберкулоза, ами болест, която още нямахме вече, а сега, да, сега я имаме, защо няма да коментираме начина на живот, обаче от някъде се заразяваме, явно така, от обществения транспорт. От... Да. Съпаковам. За тебе нещо не казах, ти кога ще е горе-долу? Или тя нещо не казах?
Защото всеки път е различно, ако пише там. 13. Пак ли 13? Да, 13 до 10 дена, аз четох, че след това може да се забави. 13 юли като срок, иначе по последен цикъл 15 юли. Добре. И ние горе да питаме все пак има някои изменения. След първи, приготвяйте се. Пакувам багажа. Заминаваме на почивка. Излизането по майчество на каква дата? Ами не знам, аз съм в болнични и сега другата седмица ще питам лекаря. Мисля, че 40-45 дена. 14. Нещо подобно беше. Всъщност. За 31 май трябва да излезете по майчинство. Да, 31 май е датата за излизане по майчинство. Значи изключително важно е във връзка с документацията, която бе необходима, като болнични, като документи за излизане по майчинство. Mm-hmm. И тогава ще бъдат направени всичките изследвания. И след това вече ориентация за мястото за раждане и подготовка. Аз опитам да се свържа с майчин дом, писах имейли, обаждах се, обаче никакъв отговор, никой не ми вдига оттам и в крайна сметка ще се наложи да отидеме, трябва да намерим же време. И да, да питаме кога има ден отворени, да отидеме просто, защото то вече си стана време за... Да. Да имате някаква ориентация, за да може най-малкото да го ориентирате него. За... за мястото. Не, да, мястото е ясно къде. Ще направи една тренировка самичък за времето за пристигането на улицата. В пиков час, примерно. Ох, ужас. Не, няма страшно. За най-голямо съжаление, първото раждане продължава доста часове. Така че няма опасност да се появат първите контракции и да родите вкъщи. Това го изключвате като вариант. Аз точно днеска говорих с една позната и тя каза, че родила за 5 минути и първото, и второто дете и съвсем ме наплаши. Не, най-вероятно имало болки преди това, което тя е неглижирала изобщо като продължителност и като сила. Може би с по-висок прак на чувствителност и не ги е усетила съвсем като сериозни контракции, няма страшно. Аз усещам и най-малко. Да. Така, че... Още повече за територията на София няма никаква опасност да родите вкъщи. Така че бъдете спокойна, подготвите както трябва, но след излизане по майчинство трябва да имате вече някаква готовност. В смисъл документите да ви бъдат прибрани на място, за да знаете като тръгнете какво ви трябва. Целият набор документация, които трябва да се носят, ще бъдат изготвени от наблюдаващия лекар. Изключая болничния лист, там има направление за хоспитализация, обменна карта, серологичните изследвания в оригинал, включително и кръвната група и антителата. Да. Като кръвните групи на двамата в копия трябва да бъдат и антителата, за да може да бъде подготвено всичко и така. Добре. Добре, другом се всичко, което мога. Yes. Няма, за към този срок нямам никакви изисквания изобщо. Кога да се обадим пак? След месец горе. Да, горе до след месец. Значи днеска съм 16. Да, там някъде 12-14 юни. 12-14, да. Другия път ще ме търкалиш. Ето. Не. Малко заблуждаваш добре във външния си вид. Заради това се набедили за майка на син. Благодаря.